Психо е един от култовите трилъри, по които Алфред Хичкок създава незабравимата си филмова адаптация, излиза с нов превод и след дълги години отсъствие от родния пазар. Какво е интересното в новото издание и защо Психо е феномен и в литературата, и в киното? По тази тема ще си говорим с кинокритикът и издател Благо Иванов и пиара Темса Рабаджиева. Здравейте и добре дошли! Привет! Привет! Да кажем, че на нашата фейсбук страница имаше един въпрос, всъщност все още го има, и първите трима от вас, които са отговорили правилно на въпроса къде и кога е роден Алфред Хичкок, получават като подарък от нас и от издателството тази прекрасна книга. Ще обявим печелившите, разбира се, на фейсбук страницата, така че следете. А вие ми разкажете какво интересно в този нов превод, в това ново издание на тази вечна книга. Ще ми я подаряваш, виждам. Преди да разкажем, естествено. Добре, благодаря. Всъщност той ми отне ми честа. Изтръгна ми книгата от ръцете. Да. Като ноестоско психо. Но пък ти даваме, даваме ти думата като на дама. Дава думата. Ами, интересно е, защото тенденциозно през лятото се търсят изключително много трилъри. Хората предпочитат по-леки четива и се ориентират или към по-любовна литература, ако става дума за дами, или към трилъри. А Психо прави изключение обаче. Той е наистина иконичен за жанра си роман и всъщност е липсващ на пазара от много време. Така че по-младите поколения всъщност може би дори не са чували за Психо и дори не са гледали филма, предполагам. Така че книгата, това издание, е с осъвременен превод от същия преводач, обаче целящо точно да запознае по-младите читатели с една от класиките на жанра всъщност, от която се учат майсторите в момента. Благо, защо е такава класика в жанра, както в литературата, така и в киното, Психо? Ами, по сравнително сходни причини от чисто жанрова гледна точка, романа Психо е патриархален. Без него няма да имаш Томас Харис, примерно. Няма да имаш и автори като Стивен Кинг. Книгата излиза през 50-те, когато подобен тип четива все още не са били толкова така табуидно преекспонирани, толкова експлоатирани в книги, филми и въобще, нали, сериали. И когато излиза, тя съдържа в себе си всички основни елементи, всички основни тропи на криминалния и на психологическия трилър. Някой ги определя като хорър, други ги определя като клинична трилър, приказка за възрастни. При всички положения обаче това е и много стегнат роман с много ясен наратив, без никакво усложняване, никаква претенция в стила. Много ясна, много плавна история с много силно изразен основен персонаж. Защото Психо всъщност наистина е един клиничен портрет на Норман Бейтс и при това брилянтно направен. Със сигурност към днешна дата под врътката в края на книгата, нали, аз няма да казвам, макар че сигурно всички знаят каква е врътката, към днешна дата може да се приеме като абсолютното клише, но по това време е била абсолютната оригиналност. И когато Хичкок прави филма, той точно това е вероятно нещо, което наистина успява да го грабне. Това, че тази книга си играе с очакванията и нещо, което успява да се пресъде и на голям екран. Хичкок чрез филма наистина постоянно си играе с очакванията на зрителите. А от какво всъщност се вдъхновява Блох, за да напише Психо? Ти или аз? Естествено се връщаме към Лавкрафт. Блох е класик, що се отнася до това. Интересното е, че той дълги години работи в Холивуд и след това се връща към неговия любим жанр тогава. Едва заражда се ужасите. И всъщност това е вдъхновението Лавкрафт, което може би е вдъхновение на много-много други писатели. В крайна сметка обаче Блох прави нещо много любопитно за епохата си, както Бла подчерта, книгата е иновативна за времето си. Т.е. когато един читател я разгръща, трябва да я разглежда в контекста на времето, в което тя попада, а именно, че за първи път се появява мотива с психологическата игра. Тук няма да видим извънземни, няма да има свръхестествени същества. Може би трябва да го кажем за хората, които очакват нещо такова. Но пък за сметка на това Бог си играе наистина с ума ти и с очакванията ти. Лично аз съм гледала филма, книгата не я бях чела, защото наистина изданието от много отдавна не е на пазара. И сега, когато я прочетох, макар че знаех какво се случва, на места се ядосвах, че не се появява нищо по-така да го наречем, но пък финала наистина е тотално Психо. Наистина изненадваш, дори когато знаеш какво се случва. Мисля, че всички помнят филмовата сцена, култовата филмова сцена в банята, така че това е една добра отправна точка. Но хубавото е, че Блох наистина, той самия казва, предпочитам да си играя с това, което е затворено между нашата мозъчна кутия, всъщност. Да, абсолютно вярно. Разбира се, Лавкрафт е влиял на Блох много и
Той е влиял на повечето жанрови автори от по-мрачната гама през 20 века и 21. Нещо, което друго е любопитно и е сравнително революционно, е това, че Блох до някаква степен се твърди, че е повлиян от реални събития. Тоест, книгата сюжет е повлиян от реални събития. Това е обаче малко спорно. В края на 50-те така печално популярен става серийни убиец Ед Гейн, един от най-така крайните, най-радикално откачените хора в историята на убийците на Америка. Той е известен с това, че е ексхумирал тела, правил си е мебели от човешки останки и имал много силен патологичен Едипов комплекс. Жертвите му са били само жени. Да, жертвите му са били жени, то такива, които са напомнили по някакъв начин на майка. Включително такива са били и труповете, които е изравил. Той наистина е крадял трупове. Да, наистина е чаровна фигура. Страхотна тема за следобед. Страхотна тема за следобед. Обаче сега, това, което казвам, е много крайно екстремно. Много екстремно. Това не е така в книгата. В книгата това е една много така нишка, която се усеща като вдъхновение. Самия Блох е бил почти готов с романа, когато разбира за самия убиец Гейн. И прокарва някакви нишки към края, които са близки до биографията на въпросния серийен убиец, но смятам, че историята е доста самостоятелна и естествено имаш препратките много към реалността, но си е художествена измислица. По-късно през 70-те години се появяват и други филми силно вдъхновени и от историята на Ед Гейн, и от историята на Норман Бейтс, който е персонаж от книгата. Но това, което и Темс каза за сюжета и това, че да, нямаш вътре свръхестествени елементи, нямаш някакво преувеличаване на художествения изказ с прекомерните описания на насилие. Повечето е много скрито. То е ясно, че се случва. Това го има при Хичкок. Но е повече съспенс, отколкото истински ужас. И другото, което е това история, която като отвориш и прочетеш, разбираш, че най-вероятно и съседът ти може да е такъв. Много е обикновена историята. Тоест, тя е много лесно може нормални да се... Нормални психохора може да срещнем в книгата. Нормални психохора. Между другото, в книгата Норман Бейтс обсебен по спиритуализъм, окултизъм, порнография. И съдейки по последното, вероятно всички сме психопати. Ще открием себе си. Ще открием себе си в тази книга, да. А какво всъщност означава слашър и каква е ролята на Хичкок за създаването на този поджанр? Ох, каква е любима тема. Ох, да. Твоите теми. Да, революцията във филма Психо е, че той разчупва страшно много табута, които са били социални и културни табута. Примерно в една от началните сцени на филма имаме мъж и жена в интимна ситуация в легло, което за това време в мейнстрим филм е било наистина така доста шокиращо. И имаме пускане на туалетна. Сега към днешна дата това е смешно, но за това време някой пуска туалетна на голям екран в киното. Вау, шок! Разбира се, очевидно на Тем спомена сцената с душа, при която Джанет Ли така получава някакво възмездяване за нейната натоварена карма, защото тя все пак има някакво тъмно минало. Всъщност сцената с душа е снимана 6 или 7 дена. А в целия филм тя заема 3 минути. 3 минути, да. Защо отнема толкова много време? Защото Хичкок е искал, първо, той е болен перфекционист, той е искал да има достатъчно материал, за да може при монтажа да събере, нали, най-важното. Когато, не знам, ти имаше някаква така почти притчова история на времето за парче камък и художника казва, вътре е статуята, само че трябва да махнем излишното. Горе-долу такава е аналогията и с сцената с душа, защото той е заснел страшно много материал и от това нещо е успял да... Нали, да капсулира един много нажежен съспенс елемент от 3 минути, в който имаш поне 50-60 монтажни прехода, предимно близки планове, което създава много силно усещане за субективност, за съпреживяване на зрителя на този ужас, който става на екрана. Но в тази сцена нямаш реално проникване на нож в плът. Нали, нямаш този натурализъм, който е специфичен за слашър киното от 80-те години. Но въпреки това сцената е супер въздействаща, а кръвта, както всички може би знаят, може би ще кажа нещо много известно, но кръвта всъщност е шоколадов сироп. Да, Хичкок... мисля, че беше бял шоколад. Не знам дали е бял, но силно е шоколадов сироп. Защо? Защото Хичкок е преценил, че тя много по-ясно ще се вижда като кръв в един черно, на една черно-бяла лента. Да. Гениално. Гениално. Адски сироп. Да, всъщност много вкусна сцена се оказва. Тя наистина е емблематична за филма на Хичкок. В книгата, според мен, не заема толкова централно място, защото тя всъщност се развива в първите 30 страници. Да. Тоест, това, което се случва в банята, за да не издаваме, всъщност е само за връзката на цялото действие. За мен силата на книгата всъщност е нейния финал. Натрупва се едно напрежение, естествено, през цялото време, но финал е на очакване, докато при филма образите, музиката, целият съспенс, който изгражда визуалното изкуство на Хичкок, всъщност е това, което натоварва и го превръща в класика. Да, имаш изумителния саундтрак на Бърн Хърман, имаш сценография, операторска работа. Този филм получава 4 номинации за Оскар, не взима нито една. С момент той трябва да вземе поне 10 Оскара. Хората казват, че Психо е филм правен по учебник. Не е вярно. Психо е учебника. Това е филма, който създава
филмите. И когато ти говориш... Защото тогава остава недооценен за времето. Така, за времето той остава недооценен по една, такава линия. Когато излиза, много голяма част от критиците са крайно шокирани и го наричат морално подривен. Mm-hmm. Те не са готови за тази крайност, тази екстремност в показване на неща, които са наистина табу по това време. Самия главен герой, нали, който е така, нека, сега това може би ще е лек спойлер, но той се облича в женски дрехи, поради някакви причини. Това са неща, които по това време са били много шокиращи. Към днешна дата наистина не правят такова впечатление, но това, което каза и Тенс, е много вярно. Ти наистина трябва да го съдиш в контекста на своето време. Другото, което е интересно, аз смятам, че Психо работи много на подсъзнателно ниво. Има един много харизматичен словенски, да кажем, философ, Славо Жижек, който освен това е голям киноман. Той прави интересна интерпретация, малко спорна, но интересна интерпретация на филма, правейки паралел с психологията и психоанализата на Зигмунд Фройд. Той казва така, сградата, а по принцип сградата като символ е много, много ярка илюстрация на човешкото съзнание. Той казва, сградата във филма, която е на три нива, може да се разглежда като трите нива на човешкото съзнание. Най-горният етаж, където живее майката, това е сръхаза. Средното ниво това е азът, а долу в мазето живее то. Това е несъзнаваното. И той твърди, че не е случайен факта, че всъщност имаш сцена, в която тялото на майката е свалено от нейния син от най-горния етаж долу в мазето, защото това показва дълбоката връзка между свръхаза и несъзнаваното. И ето тези неща, ме нали са верни, не знам доколко това е адекватно и доколко Хичкок е искал да го пресъздаде, а може би искал несъзнавано да го пресъздаде, но всяка такава интерпретация, която всъщност има някаква логика доста сериозна, показва, че историята на Психо е абсолютно непреходна. Evergreen. За финал, абсолютно за кого е тази книга? За абсолютно всички, всъщност. Ами тя каза, да. Хората моите не са чели, не са запознани с Хичкок. Али аз мятам, че... Или пък имат кофти опит с опитите след жанр. Това. Да, с опитите след това, защото с вашия жанр после страшно много се разваля. Но книгата е наистина за млади хора, които не са запознати с историята, а и за фенове като мене, които обичат да гледат Психо по 5 пъти в годината. Но първо книгата. Първо книгата. Добре, благодаря ви. Пожелавам успех на изданието.